Здрасти, банда, здравейте на всички. Днес гост е един от най-известните хора в България, може би и най-здравия човек в България. Мисля, че дори е най-здравия човек в България. Както казах миналия път, моля ви за subscribe, просто защото трябва да имаме повече, за да каним все повече такива хора. При мен е Карлос Насар и приятно гледане. Здрасти, брат. Много ми е драго. Много ми е драго. Много ти благодаря, че се отзова на моята покана. За мен е наистина чест. Разбира се. Не се познаваме преди това. Помолихте, ти веднага каза, няма никакви проблеми, за което пак ти благодаря. Веднага искам да те питам, на колко години си? На 19 години съм. На 19 години си? Да, от 9 години се занимавам с дигане на тежести. Добре, а ти в какво семейство си израснал? Голямо, малко, средно? Голямо семейство. Дори имаше част от живота ни е бил в немотия, което не му е срам да го кажа, но определено сме борбени хора и мога да кажа, че не съм лишен от нищо в детството си и това, което мога да кажа за семейството ми. Как ти, значи, колко време занимава с това? От 10 вече. 10 години. Как така, Насар? Колко години си бил начин? На 9 години? На 9 години. Как така на 9 години? Това е 7-8 клас? Да. Горе-долу, приема там. Не, глупост, дори по-малко. По-малък, това е 3-ти клас. 3-ти клас е. Добре, как 3-ти клас ти решаваш да ходиш да дигаш тежко? Еми, аз съм човек, който наистина като малък съм обичал да спортувам. Нещо, което ми е харесвало да го правя. Обиколил съм всички спортове и просто дойде време. Ама вашите натискаха ли те? Айде, ходи нещо, прави и това, онова. Имаше ли определено някакъв... не, определено не. Някой от вашите бил ли е световен? Не, дядо ми е бил борец. Нямаме по-изявени спортисти така на световно ниво. Но определено съм подкрепали след като съм започнал да го правя и те като са виждали колко аз давам за това нещо, защото примерно аз съм почнал на 3-ти клас, обаче на 5-6-ти клас вече съм почнал дворазово, разбираш. Вече минават 3 часа в училище и отивам да тренирам. Не си имал търпение да ходиш да дигаш тежко. Да. И... може би само хората, които дигат тежко, знаят това колко много заребява и колко е приятно да... То като цяло самия тренировачен процес е много... много така те заребява наистина. Аз примерно, да ти кажа честно, без да... ако не съм натрениран и такова едно... не ми се излиза направо. Така си оформил характера. Така се чувствам, вече, че... да, така се чувствам. Е, добре, почваш 3-ти клас, 5-6 дворазови и как върви нататък твоята съдба, ако така мога да кажа? Моята съдба, това щангите е нещото, което ми се отдавало, наистина много ми се отдавало. И аз комбинирах талант с наистина здрава тренировка, с правилните хора до мен. И доста се получаваха нещата. Аз на 13 години тласнах 152 кг на тренировка и съм бил 66-7 кг. Аз дори съм първия българин, тласнал над 150 кг под 13 годишна възраст. Добре, а това повече талант е сега, ми кажи, или е наистина, защото аз знам, ние сме си говорили, ти си тренирал много време и ти сега ми каза, че горе-долу сте по 7-8 часа тренировките, да, когато тренираш. Значи това нещо изисква супер много тренировка. Обаче сигурно има някакъв талант или не е баш така? Може ли всеки сега да почне? Определено талант трябва, обаче като цяло талантът наистина много те бута. Обаче вече тук за това ниво, което съм аз в момента, само талант не ти върши работа. Само талант и тренировка също не ти върши работа. Трябва да имаш една база от качества. Трябва да си фокусиран, концентриран, да знаеш как да си запазваш енергията, защото тук вече сме на такова ниво, което тренировката ти не приключва с излизане от залата. Тренировката ти е в режими, с трябва да внимаваш с кои хора комуникираш, защото всяка една емоция, която ти изпитваш и всяка една енергия в, с грешните хора, която изгаряш, тя ти трябва тая енергия. И наистина това трябва да направиш един твой затворен кръг, в който трябва да си фокусиран. Защото както си фокусиран, идва нещо и веднага те разконцентрира твоя фокус. Искаш да кажа, че колкото е тренира едно момче, момиче, който да е било, ако, нали, е много точен, става сутрин рано, храни се правилно, ходи да тренира и така нататък, после направи дворазова тренировка, пак всичко е наред. Обаче вечерта излезе с някакви хора, които гледат грешната посока, всичко ти е по дяволите. Определено. Ти трябва да си имаш точен план. Примерно, аз сега моя план е Олимпиадата. Искам да се кача на стълбичката и искам да се кача най-отгоре на стълбичката. Пожелавам ти го, брат. Което това нещо определено, наистина съм талантлив много, обаче определено няма да стане само с талант. Тук трябва да се отдайност. Трябва да мислиш само за това.
трябва да се събуждаш тази мисъл, да си лягаш тази мисъл. Добре, кажи в началото какви ти бяха тренировките? В смисъл тежко, бягане, тичане, кардио, топло, какво? В началото първо мен специално, не знам дали това го правят повече треньори, мен специално моят треньор Илян Илиев, който загубих миналата година по това време, той първо искаше да ме създаде като атлет. И тренировките бяха по-комплексни. Имаше бягане, имаше штанга, имаше ОФП силно, имаше борби, имаше доста неща. Той първо направи от мен атлет. След това вече започнахме с... искаше да направи от мен штангист и то... Нека да кажем на хората атлет какво означава. Всъщност, според мен атлет означава характерът и да е изграден на спортна натура. Да знаеш какво означава дисциплина, постоянство. Именно. Трябва да си гъвкав, трябва да си бърз, трябва да си експлозивен. Трябва да си дисциплиниран, защото дисциплината е много важна и трябва човекът, който се занимава с теб, да ти покаже първо кое е това нещо дисциплина. Защото ти всяко едно момче трябва да го види това нещо от някъде, за да знае той да си представи той какво трябва да направи. Аз това нещо го виждах в моя треньор, защото примерно аз си отивам в залата, но той има няколко групи с момчета, той отива сутринта в залата и се прибира вечерта. Аз съм се прибрал, той още е там. Един път не е закъснял за тренировка, което се очаква от мене също. Тоест имаш добър пример. Да. И не също така и да вляза в залата и да бързам да гледам колко е часа, да си тръгвам после. Трябва всеотдайност, както казах при малко, всеотдайност това нещо, което правиш, да искаш да го правиш, да обичаш това нещо, да го правиш и да искаш ти сам да искаш да си по-добър всеки изминал ден. Добре, ти кога горе-долу в този житейски път разбра, че ще ставаш много сериозен състезател и разбра, че това ти е пътя на живота? Значи, моят треньор като цяло, той е със страшен усет към хората. Обаче, още с, примерно съм тренирал вече една година и той казва на всеки, това момче ще стане световен шампион. И ти го чуваш това нещо? Аз го чувам това нещо, обаче аз съм дете. Аз не мога да си представя колко сериозно отидат нещата навътре. Аз знам тренировка и това е. Вече като отидох на по-голямо състезание, като влязох в национален отбор, вече тогава усещаш колко нещата стават сериозни и тук вече ти си избираш дали ти се продължава по този път, защото този път е стълбичката е с много лишения, лишения. Наистина ти си от дете си лишаван, като голям пак си лишаван от много неща. От какво се лишаваш? Лишаваш се от социален живот, лишаваш се от... Значи едно момче, което учи през цялото време, запознанства, това и онова. Той се учи примерно да прави бизнес, учи се на социална работа, да работи с хора, ти през това време... Ти си в залата. Спортист, не знаеш как, кое. Нищо не знаеш. Абсолютно се лишаваш. Тук е мястото, в което трябва да кажа, че ти си мега възпитан, брато. Аз преди да се запознаем, не мисля, че си толкова възпитан, ама ти имаш много добре можеш да комуникира с хората, за което с чарапка ти свалям. Защото аз също съм бил спортист, 10 години съм тренирал. Аз съм тренирал баскетбол, волейбол и такива неща. По-социални спортове, твоето да. Различно. Аз горе-долу смея да твърда, че мога да комуникирам правилно с хората, защото нали, това ми е образованието. Но ти като човек, който е индивидуалист в спорта, познавам много такива хора, които не могат да се държат толкова добре с хората. А ти се държиш много добре, възпитан си, имаш манери, знаеш какво и как се прави, което е много похвално. Това като цяло ми е дадено от семейството ми. Те винаги са държали на тия неща. Защото все пак това също е важно нещо. Важно нещо е, както казах, един спортист, освен трябва да си може на спорта да си му върви, трябва да е и пример. Добре, кажи ми, много ми е интересно на мен. Аз миналия път си говорихме с тебе там горе, като бяхме. Аз ти казах, че при една тренировка, като тренирам нещо, което да е било нещо силово куше, аз през мене минава, примерно, колко да минава? Един тон ми е тренировката. Да. Твоя тренировка, днес, примерно двете тренировки, колко тона минават през тебе? 20, 30, 40? Всяка тренировка е различна, обаче... Така грубо казано, между 20 и 30 тона на тренировка. Аз имам днеска две тренировки, между 40 и 60 тона на ден. Да кажем, защото има много хора, сега си ти тренирам и знаем за какво става просто, но нали, ще го гледат и хора, които не са в залата и не знаят какво означава това, което говорим. 20 тона, какво означава да минат пред тебе? През тебе? Това избутваниците, мъртва тяга, казано... гради и всичко. Това са да слагаш кила и да правиш повторения. И те се начисляват тия килограми. Грубо казано, един обикновен човек, който не е спортист, за целия си живот дига около 600 тона. 600 и нещо тона. Аз тия 600 и нещо тона ги правя за един месец. Това е страшно изхъбяване на тялото. Тук, за да го правиш това нещо, ти трябва страшна концентрация, защото за да можеш да
вкарваш тази енергия, ти трябва да си пазиш енергията, разбираш? Тук, значи, психическата умора е много по-страшна от физическата умора. Ти трябва да си се запазен на психика на всяко едно състезание. Това ти изпитваш такава емоция на състезанието, която тая емоция те изморява и изхабява в действителност. Да, да, знам какво говориш. За тялото, нали, тялото е ясно, че се изхабява със всеки един ден много и по-добре няма да става. Ти, примерно, ти си смачкан, болите това, болите онова, ти днеска трябва да идеш да тренираш. Ти, за да изкараш тази психика, за да покажеш тази воля, ти трябва да си енергичен. Ние сме млади, да, енергични сме, обаче не трябва да разпиляваш тази енергия наляво и надясно. Фокусът, точно това, което казах от Сега след малко ще питам и за състезания, обаче да кажем сега, ти си два пъти световен, два пъти европейски, още там Бундеслиги, ти си, не ги знам дори всички наистина, титли. Наистина, много титли имам, много титли имам. Така, да кажем следното нещо. Ти сега, по принцип, като влезеш сега, предполагам, по празниците, горе-долу не си на як зор, нали така? Не, ми... На тренировки. В смисъл, не съм на як зор, обаче гледам като цяло гърба, краката да сме, например, когато е така празници, по-трудно е да пазиш режима. Гледам да поддържам краката и гърба най-вече да се по-скъп. Добре, кажи сега от януари почва сезона за подготовките. Кажи ми сега, примерно една седмица, твой един ден, да кажем, работен ден, защото това ти е работата. Как протича? Един работен ден. За да разберат всички, че наистина Карлос Насар му се събира газа. Да. Защото всички, повярвай ми сега, всички хора, с които съм си говорил за теб, навсякъде където сме били, всеки ти сваля шапка, брат. Ти показваш пред света, ние българите, какви сме и мъжете. За силата на нашия народ. За силата на нашия народ. Ти си нашия титуляр в момента и аз съм пак ти благодаря за това, че си тук. Но искам всички да разберат, защото аз знам и като им кажа, абе да. Кажи, пример искам да дадеш. Отивай сутринта в залата, 4 часа. Така, по-горе-долу сбито. После на обяд, че ходиш на физиотерапия и така нататък, да разберат, че това, което те гледат по телевизията и как крещиш и еди, какво си нещо, това си има цена. И тази цена, която ти плащаш, е мега голяма. Абсолютно. И аз всеки път, като гледам в YouTube, Instagram и така нататък по телевизията, като да твои клипове, брат, то направо ми става нов градите, мега приятно, брат. Аз съм горд. Абсолютно. Искам си има да обясниш. Отиваш сутринта в залата и какво става? 4 часа, какво правиш? Първоначално отиваш, в 8 часа ставаш и първото нещо, което правиш, е да погледнеш колко килограма си. За да знаеш ти днес какво ще ядеш и какво няма да ядеш. Защото ние си имаме категории. Ние, както примерно се казва штанги, за штангата трябва хапване, така на нас някой път ни се налага да не сме яли нищо няколко дни и да дигаме всеки ден като ненормални. Сутринта, след това, след като си минал кантара, кой закусва, кой не закусва. Отиваш, тренираш, значи почва се сутринта, зависи каква ти е тренировката. Тежка штанга, ние имаме тежка штанга постоянно при нас. Имаме един месец, в който, например, ако не си спортувал, сега, примерно, както са празници, малко си излязвал извън форма, имаш един месец на петици. След това месец на петици, които караш на петици, което тия петици пак се правят на тежка штанга. Те се петици случава 5 повторения. Да. Добре. Да. След това ти минаваш на тежкия режим, вече тройки и единици. Нека да кажем на хората, когато има повече повторения, са по-малко килата, това е повече експозивност, повече издръжливост. Когато намаляваш повторенията и слагаш килата, да, вече става маса, сила и издръжливост. Макар че то при нас са печели и това, като и при петиците имаш го и при тройките, но при тройките можеш да работиш на по-голяма тежест и вече самата ти глава почва да свиква, има самочувствието да работи с по-голяма штанга, защото наистина... Тройка, като ми кажеш, си представям някакви много сериозни кила, които организма ти едвам тези трите да ги бутнеш. Ми, абсолютно сериозно е. Абсолютно сериозно е. И ние в нашите упражнения, които правим, това са и във всичките упражнения са включени гърба и краката. Ти почваш с гръб и крака, завършиш с гръб и крака. А примерно вече за последното упражнение те са ти страшно изморени, разбираш. Ти примерно стигаш до единица, връщаш, и то не връщаш кой знае какви килограми, връщаш 5-10 килограма, правиш тройка. След като си направил супер изтощителна единица, един опит максимален, който вече си дал всичко от себе си, те изтощава супер много. Връщаш за тройка. Не става тройката. Връщаш още малко, пак правиш тройка. Обаче тя не става, обаче ти се опитал, пак се изхабяваш. Разбира се. И абсолютно супер изтощителна тренировка. Ти, значи, ние ставаме в 8 и вече като излеземе от залата, прозяваш се направо. Прозяваш се, искаш да търсиш леглото да спиш, нямаш търпение да се наядеш набързо и да отиваш да ляжеш да спиш. Ти спиш час и половина и после пак същото следва. Добре, как 8 до 8 минути си в залата, колко часа е първата тренировка? Първата тренировка ми е между 3 часа и 4 часа. Ама това не е само штанга, ти имаш и загряване. Не, вече сме в такъв. Какво правиш? Да, има стречинга, го има. Ами като цяло стречинга ти е 20 минути, загрявката ти е още. А стречинга преди или след го правиш? Преди и след.
Ама хубавия стречинг, опъваници, ръце, крака, кръст, хубав трапец, стречинг, гръб. Защото слушаш за колко много штанга стана въпрос. Това ти прави мускула твърд. Твърдия мускул не е силен мускул. Твърдия мускул е малко некадърен мускул. Той, ти си схванат, изморен мускула, разбираш. Не може да направиш дълга тренировка с твърд мускул. Отделно, че той постоянно е в напрежение, този мускул, и има голяма вероятност да се скъса, да се контузиш. От някои от такива микрокрампи се получава дори в сухожилията разтягане, което можеш и така и сухожилията, пък отделно виждаш за каква амортизация става, защото ти се става штанга си бърз, опъваш ставата максимално, тя те натиска и се получава едно като удар и сухожилието ти прави така с голяма тежест. И за стретчинга много помага да се запазиш. Мускулът ти трябва да е мек. Трябва да е мек, за да е силен. Добре, минава първа тренировка. Минава първа тренировка. Храна. Пак ти казвам, храна, сън. Храна, сън. И виж колко затворен кръг се получава. Отиваш втора тренировка, пак храна, ти си супер изморен вече. И отиваш пак да спиш. А втората тренировка тежка? Втората тренировка е по-тежка от първата. Аз ти вече си направил първа тренировка и тялото ти пак има реакция от сутринта, разбираш? Искаш да кажеш, че това е, да кажем, грубо всеки ден. Да, и това, за да можеш да го правиш. Това нещо, за да можеш да го правиш, трябва максимално да си изолиран с този кръг. С всичките външни дейности, които са хора. И фактори. Нали, то е ясно, че някой път се случват неща да идеш до някъде, обаче наистина това влияе на тренировката. Аз го казвам от опит. Не, че някой ме кара нещо, аз да го правя това нещо, аз не се чувствам добре, като тръгна да си върша мои неща такива. И после на втора тренировка аз направо не съм аз. Ти искаш да си концентрирам, разбирам те. Разбирам направо те, направо не съм аз. Колко пъти ти в месеца, в седмицата ходиш на физиотерапия, на ток, на каквото да е било? На физиотерапия гледам максимално много да хода. Максимално много да ходя на масажи. Масажите трябва да се правят поне 4 на ден. За, пак ти казвам, за мускула да е мода мек. Защото ти правиш 4 часа штанга сутрин само. Мускулът ти направо на камък се свива. И за да мога да е мек, трябва максимално физиотерапия, максимално масажи, максимално сън, защото нищо пък не мога да възстанови така както съня и както храната. Все пак това трябва да се има в предвид. Добре, кажи нещо, което е малко по-общо. Кажи нашата страна. Не говорим за федерацията, не говорим за такива неща, да, които са те спортните. Ако искаш, може да кажеш там нещо, не знам. България как се грижи за тебе? В смисъл, им получаваш ли нещо от България? Значи получавам нещо от България. България, имало е периоди, в които така не са постъпвали добре с мен. Обаче, като цяло съм се справил с тия периоди и то не аз съм се справил, ми заедно сме се справили с управата или с който и да е било. Трябва винаги да се търси начин, за да може нашата страна да показва такива състезатели. Значи спорта на една държава, това са модерните войни. Това, за да покажеш твоята държава, че е по-кадърна от другата държава, ще го победиш на штанги, ще го победиш на борба, ще го победиш на бокс. Това е колко си бърз, колко си силен, колко си боеспособен. Това е спорта на държавата. Колко е качествен народа ти. И особено в такъв модерен свят е... Добре, аз според теб това, което говорят много хора, аз не знам, не съм толкова запознат. България куца, нали, нашата прекрасна държава, защото ние е много хубава държавата, но куца ли ни спортната база в България за спортистите? Говорим за всяки спортове, не говоря само за твоята. Ами като цяло има хубави спортни бази, има някои спортни бази, които не са чак толкова добре, които има мизерни условия. И така, като цяло има условия за спортисти, просто Колко хора тренират там при тебе? Колко хора сте штангисти? Штангистите, национален отбор, аз по принцип от известно време не тренирам в национален отбор, сега започвам отново да влизам в национален отбор. Не знам напоследък колко човека викат на подготовка, обаче ние сме два национални отбора. Едните са малките, кадети, нали, юноши и така нататък, другите са мъже и жени. Мъже и жени са според мен около 15-20 човека. А добре, да кажем на една Румъния, примерно, колко хора са? Или на Германия? Румъния има доста силен национален отбор. По штанги специално. Да, затова те питаха, ама имат повече от 15 човека ли са? Имат повече от 15 човека. Ама добре, защо ние сме толкова малко хора? Като нация ни мрази или просто тук младите си казват, какво ходят си троши тялото да спортувам, като аз не изкарвам пари от това? Като цяло изпускане някой период, макар че в момента не се прави тази грешка, в момента много са... Ти като изпуснеш едно поколение и после това поколение идва да дойде вече, да е мъжкия национален отбор, обаче не си ги взел от деца, разбираш? Да, да. И това поколение го няма. Имаш пропуски тук, имаш дупка и нямаш
състезатели. Ама откъде идва този проблем? От треньорите, проблема, които не си трябва да се обърна, трябва да се обръща внимание на кадети, на юноши и на деца. Трябва да, да ги дръпнеш вниманието, те да се занимават, защото не е лесно. Абсолютно. Добре, не е, ама това от семействата ли идва? В смисъл откъде е? Примерно ти как, ти като каза, че си бил на 9, си решил, защото си в спортна натура? Ами примерно според мен, това се случва, когато точно като не се дръпне внимание, това се случва, има кадети, има деца, които са готови да излизат на сцена, обаче не се правят примерно лагери, национален отбор кадети, те губят интереса. Те тренират примерно от 5-6 години, това му е загубен интереса, не са го викнали национален отбор, не са му пуснали примерно заплата да покажат, да му, защото тази заплатата примерно, то е ясно, това не, не са някакви пари, които ти можеш да, да правиш каквото и да е, но това е едно браво, което ти казват, разбираш. Това е, да ти покажат внимание, да, оценяваме те, това значи оценявам те, разбираш. И това дете някой, някой път като не го получи и си казва, аз какво да се занимавам. Добре, дай съвет към всички. Какво да направим, аз бих помогнал, какво да направим, че да вкараме повече деца в залите? Според мен сега, специално в щангите, вече се правят, вече има национален отбор кадети, не, следващото поколение не е изпуснато. Който национален отбор отново има 20 човека. Сега примерно тази година взеха повече медали от, от мъжете в, нали, за състезанията европейски и световни за кадети. Наистина е, е това. Има ли европейски и световни медали от кадети, това след години ще е на мъже същото нещо. Както този национален отбор, който е в момента, като, като бяхме по-малки, отиваме на европейско за кадети и се връщаме с медали всичките, с първо, второ, трето място, няма значение, ние всичките сме с медали. Колко, как се пътува за състезания за европейски? За... Примерно 5 човек отидат на състезания или 10. Колко треньора с вас? Имате ли масажисти, имате ли доктори? Каква е делегацията? Сега, покрай, сега имаше известни проблеми с треньорите. Сега, примерно на последното състезание, аз пътувах само с двама човека, един треньор и един бив щангист, който и той реши да дойде да ме мотивира. Яни Марчоков се каза той. И Пламен Братойчев, той е треньор на националния отбор и той също така. Помощник. И какво палите самолета? Къде беше последното, където визираш? Еми, той по принцип сега стана малко като турне. Аз имах няколко състезания. От едното състезание пътуваме за другото, после се връщаме за трето състезание. И така, това си беше саможертва. Той 20 дена беше с мен, разбираш, с което не е малко. Да пътуваш самолети от, от минус 10 градуса, отиваш на 40 градуса, ти си на летището с якето и с бутушите, на 40 градуса. А ти, ти каза, че ходиш Бундеслиги в Германия. Да. Ходиш частните. Какви са, примерно тази година, на колко състезания беше? Тая година и това искам да си има в предвид, че аз бях контузен много сериозно и... След малко ще говорим за това, защото... И не можах да участвам точно на всички състезания. Тая година си имам около 12 състезания. Смятай. Да. И... Това е бая. Аз мога да не ходя... Хора на месец го кажи, грубо казано. Да, аз мога да не ходя на всичките състезания. Обаче тези състезания на мен специално, нали, на всеки му влияе различно, на мен ми помагат да съм във форма винаги. Аз знам, че сега съм на състезания, обаче, примерно, ако знам, че после нямам друго състезание, ще кажа, аз мога да си почина известно време. Обаче знам, аз след една седмица пак съм на състезание. След още 10 дена пак съм на състезание. След 20 дена да натискаш, да си в концентрация, да си... Да съм постоянно натрениран. Главата ми да не излиза, защото след един такъв успех е трудно. Ти си малко празнично настроен вече, да, след да. Успех. Всеки ти казва браво, всеки те дърпа наляво, надясно и така се настроява и вече не си в главата ти, малко не е в залата. Добре, отиваш примерно в Германия на състезания. Кажи, какво мислиш сега целият свят за българите, благодаря на тебе? Как те гледат там всичките момчета? Еми и от предишното поколение, не, не преди нас, което е било, ами по-старата генерация. Тогава сме били нещо ненормално и сега наскоро пак започнахме да ги показваме и не се иска да сме там. Гледате смисъл с гледате малко с респект. Примерно мене някой като ме видят и вече първото място си го изключват като вариант. Знаят. Да борим се за второ място вече. Уникално. Да. А добре, други държави как са момчетата? Смисъл, те също изглеждат много здрави. Абсолютно, всеки се натиска сега. Сега това трябва да се има в предвид, че сега съм... Преди годините, преди Олимпиадата са много силни. Всеки е натрениран, всеки кога е Олимпиадата? Тази, 2024 година. Къде? Париж. Париж кога? Лятото? Лятото. Аз в Париж съм роден, между другото. Така ли? Да. Е, как така? Еми, така се е случило. Майка ми и баща ми тогава са живели в
Париж и там съм се родил. И кога се върна тук? Ми аз ние не сме живели дълго там, а те след мен са живяли примерно още 2-3 години. Нали знаеш какво означава това? Да, това... Това означава, че си първи на олимпиадите, брато. Дай Боже, там... дай Боже да сме живи и здрави. Първи си на олимпиадите. Ако искате на Сар да е първи, знам, че искате на Сар да е първи на олимпиадите, това трябва всички съвкупно да стискаме палци и умруци и всичко и тази цялата енергия ще му да дадем на него, той ще стане първи и ще може да го говори на следващите 50 години това, че на олимпиада сме били първи. Гарантирам ти, че си първи, брат. Просто защото вече те познавам и знам колко си луд и как тренираш и какъв човек си. Определено концентрацията е много голяма роля игра. В смисъл, ти миналия път дойде сме при мен при Борислав за 20-30 минути, хапна, супер концентриран, говорихме по работа, какво трябваше да говорим, каза за там, отивам на масаж или на физиотерапия или нещо, да, такова, защото имаш тренировка. Добре, ти направи ужасна контузия. Ама ужасна. Много хора, почти всичките бяха отписали. Да. Тук ти беше скъсан на хилеса, прасци, ужасни работи. Това беше много труден период за мен, защото на мен като цяло така в последно време лоши неща ми се случиха. Първо... Какво ще кажеш за полиците за тези работи? Това беше някаква... Първо глупавата постъпка, която... защото това е една глупава постъпка от моя страна, за която си понесох отговорността. Понасям си отговорността и към хората, които имат право да ме критикуват заради това. Второ... Постъпката, която се възстанових... по телевизията гледах, всички тези глупости... Тък му се възстанових аз след тази постъпка, тък му влязах във форма. Чакай само да отворим една скоба. Виж, а ти преди... мисля, че всеки един човек има период в живота, който ти приема колко си супер концентриран на това, което занимаваш. Малко или много отвътре ти си искал да пробваш някакви неща в живота, да направиш нещо интересно, различно. Може би ти си опитал да направиш нещо, но не е било твоето, обаче пък точно съдбата и късмет и живота ти е показала, пич, не се занимай тук с глупости. Определено, и те връща обратно в релси. Определено това нещо го имаше и при мен. Имах такъв момент в живота, но това не е, че ми е липсвало нещо, не е... От любопитството, човешкото, от интерес ли, не знам. Да, като цяло, това и също така това не е оправдание за мен. Аз съм спортист, аз имам начертан път, по който трябва да вървя. Това не мога да ми е оправдание на мен за каквото и да е било. Има хора, аз съм пример за много хора. Но като цяло ми беше трудно да се възстановя след тази постъпка. Макар че... Психически. Ими психически, физически, защото през това време ти не тренираш, като правиш глупости. Имах малко време за подготовка после. Кажи, стана тази крака. Само да ти кажа какво се случи. Тъкмо се възстанових след това нещо. След първата детска глупост, да? Тогава вече бях в супер форма, разбираш. Тогава мога да кажа, че това ми беше най-силната форма след тия случай. Бях мотивиран, хората малко или много ме намразиха, аз исках да ѝ покажа, че не съм това. Защото сега каквото и да е, за мен грешките на един човек не показват, че той човек е еди какъв си, еди що си, а те грешките са за да се учим всички. Ник няма човек, който не греши. И след това аз бях в супер форма, супер мотивиран да се завърна, да се като извинение на хората, разбираш. И тогава загубих моя треньор. Моя треньор почина, а това за мен е... Той е мой баща, аз съм с липса на бащина фигура в живота си. Той ме отгледа. Той ме държа дисциплиниран през цялото време. Той ми е показвал пътя, показвал ми кое е грешно, кое е правилно. А за мен една част от мене се откъсна, разбираш. Тук вече беше момента, в който живота ми удари един шамар и ми каза вече тук трябва ти сам да си да буташ, разбираш. И аз след случката, аз след 2 седмици трябва да дигам в Колумбия. 0 хванах там. 3 опита и изтървах. И което ми попречи да се класирам в двубоя. На изхвърлянето 3 опита изтървам. После не знам какво стана, мотивирах се, направих световен рекорд там в изтласкването. Обаче това за мен е пак удар. Аз лошо състезание нямам, разбираш. Его, аз съм човек, тогава бях със все такова его, разбираш. И това ме срина пак. Пак още по-мотивиран, възстанових се. Пак рекорди направих, отидох на европейско в Ереван. Отново топ форма, разбираш, и световни рекорди и се контузих по нелеп начин. 6 месеца, ма няма, аз нали съкратих малко тези 6 месеца, обаче... Ама да кажем, нелеп начин... Инцидент. Инцидент, който ти половината крак ти беше разрязан, така да кажем. Срязан и ахилес е срязан напълно, кръвоносни съдове, артерии, загуба на кръв,
след операционно възстановяване, загуба на килограми. Отделно ти един месец, аз лично, то, те ми казаха малко по-дълго, един месец няма ставане от леглото. Бяха подписали всички. Много гадно, много гадно. После да се ти... Както аз съм се върнал от европейско и съм направил световен рекорд, после след няколко... Това се случва малко след европейското и аз вече се уча да ходя, разбираш. И се уча да ходя. И какви неща ти минаха, какви неща ти минаха пред главата? Еми, много неща. Ти си мислиш сега процеса, как... Аз специално си мислих за процеса за, за възстановяване, как трябва да го премина, какви са стъпките. Както и да го гледаш, ти имаш много работа за вършене, разбираш. Ти имаш да се учиш как да ходиш. Ти имаш да минеш през тази стъпка. Да, вече оттам нататък... Кажи, какво ги беше накарал докторите в болниците с ластици да ти дават да движиш? Че... Няма, аз още на другия ден вкарвам ластици вътре. Те ми казват, но ти тъкмо си излязъл от операция, викам. Излязъл съм, викам, не мога, аз съм свалил 10-15 кг, разбираш. Аз направо болен психически. Ядосан, не мога да станеш от леглото. Колкото ти си ядосан, колкото ти си мотивиран, ти си на легло, човек. Ужас, ластиците тренирам 8 часа на ден. Каквото мога съм правил да се възстановявам аз, защото аз искам да съм спортист, разбираш? Искам да съм спортист, искам да съм този пример, който съм, който в момента се опитвам да бъда за всички. Защото, защото като има примери България, повярвай ми, каквото и да става в България, България ще има още спортисти, като има те от кое да видят как се прави. Как се прави, не само като тренировка, как трябва да се държи един спортист. Един спортист е, е характер, един спортист е много неща. Един шампион по-скоро. И е трудно да бъде шампион. Колко време ти от нея се възстановиш? Около 3-4 месеца вече бях почнал да, да вдигам. А те те бяха отписали всички, обаче ти им не трябва носа, брато. Е, това е играта. Бяха ме отписали, обаче е, подобриха е. Ми, гледам, аз съм на леглото, гледам как ми подобряват световния рекорд. И ти става лошо. Лошо ми става. Направо болен съм. Болен съм, а кой ти подобри световния рекорд? Еми, китаец. Китаец ми ще беше, да. Да, Тян Тао ми подобри световния рекорд. И, и е, ти сега... свикаш, леле, сега идвам, само ми дай два месеца. Да, да, и те повечето не вярваха, че ще стане това нещо. Не вярваха, че ще стане и аз се връщам в Катар, пак си го връщам. Да ви кажа, че няма да е на тяхната. А ти познаваш ги тия момчета? В смисъл, ти като ходите... Познавам ги, обаче... Имате ли лапче, хелло, how are you, това или не? Поздравяваме се, обаче те не и се говори с конкуренцията, разбираш? Mm-hmm. Аз... Има си такива определени закачки, аз, аз не, не мълча примерно, като има нещо. Виж, аз ако съм на, на място на тия хора, аз пък ще дойде и нарочно ще искам не, да говоря. Не, определено го има това. Ще трябва да те заговоря, да видя как говориш, какво правиш, има да го това питам, как го правиш на човек нещо, нали? Има го това спортсменството между, между нас, обаче на никой не му се иска да дойде да ти каже браво, разбираш? Той, това е малка загуба от тебе, разбираш? Аз да загуба и да, и да му стисна ръката, това също даваш много силен момент за тебе, в който трябва да се справиш и ти казваш другия път, те ще дойде да ми стиснат ръката на мен. Да. И това не си го казвам само аз, това си го казват и те. И затова е толкова трудно да си най-отгоре, защото всички момчета са се трудили много, всички момчета имат много качества, всички момчета много, наистина много са дали от себе си, но шампиона само един за жалост. Добре, а кажи според тебе всички ли, понеже ти си винаги номер едно и пожелавам ти цял живот да си така, също два въпроса ще задам. Първият, до колко години можеш да си позволиш да го правиш това нещо? Зависи. Ако кажем, че тялото ти е на мръсен топ и няма никакви травми и всичко е наред. Зависи тялото ти. Има ли някаква възраст? Значи тук вече трябва да... Тялото ти няма как да е на мръсен топ, защото ти всеки един ден се изхъбяваш. Всеки един ден се изхъбяваш, той мене сега ме боли всичко, разбираш. Обаче тук вече ти колко ще се пребориш със себе си. Колко... А какво те болят ставите предимно? Всичко те боли, всичко те боли. Ти си направо вечерта, не ти се говори с никой, прибираш се, лягаш. Направо те мързи да станеш си измисля. И според да тебе, кои са най-големите? Може да се издържи до... Може до много голяма възраст да се вземе. Може да се издържи до 35, 6, 7, 8. Нали вече, ако нямаш такива операции, като, се, като сега мене, чести. Примерно една операция, две операции, три операции може да се изтърпят, ама това, ако се почне да става системно, не е добре. Добре, това като културистите ли? Аз не мога да сетя, имаш един американец, който му оперираха от мъртва, си щупи прешените, три прешена на куп щупи от мъртва на кръста. Mm-hmm. Оперираха го, докторът му каза, никога повече не можеш да дадеш, който е после стана пак мистер Олимпия. Не мога да сетя кой е точно. В смисъл, тук има ли, има ли възможност да трошиш прешени? Има възможност на... да се продължи след всяка една контузия. След всяка една контузия има възможност да се продължи. Каквото ще ти казва доктори. Има вариант, е, е, обаче, е. Обаче не е лесно. Зависи какво плащаш е лесно, после, да, даваш, даваш от себе си. И трябва наистина... Тук вече това е момента, в който ти показваш, аз ще стисна зъби, разбираш.
Тук показвам, че, има, че ми стиска да направя каквото и да е било. Тоест, добре, спорта... има един мит, майче, са ти не си джудже. Да. Но има един мит, че всички штангисти, ако почват от малки, си остават малки момченца. Това не е така ли? Това е мит, това е мит, мисля. Това е мит, който е създаден. Ти си висок. Създаден е, защото наистина има штангисти много ниски. Ама за това какво означава, ще дигам тежко и ще ми се набият костите? Не, това значи, това просто на ниските хора повече и се отдавате, примерно от преди в спортните училища, като са ходили да търсят спортисти, се търсят по-дребни момчета, защото по-кратък е пъти на штангата, при него по-лесно, защото при висок човек, той като ти дойде слаб, като ти дойде на клечка, ти той това момче трябва да качи килограми, разбираш, да. Това го тъпчеш, той ще ходи, ще повръща, ти пак трябва да сядаш, ще ядеш пак, разбираш. И просто е по-дълъг процес. Особено скачването на килограми и свалянето на килограми е много трудно, но качването пък на килограми колко е гадно. Да, кажи ми, какво ми беше казал миналия път? Ти беше, какво беше ми казал? 217, примерно нещо, някакъв рекорд имаше, но където беше разликата 40 килограма, примерно? Ти където каза, че ще дигнат категорията, ще дигнат цялата категория на килограми, защото няма кой ти го бие. Кой е то рекорд? Не, като цяло има такъв вариант, като се направи някакъв няколко много световни рекорда, където нямат подобрение, разбираш. И това е сега случва. Кой ти е най-сериозният световен рекорд сега? Най-сериозният ми е 223, обаче аз на тренировка имам 233. И ако примерно това се направи на стезание, абсолютно възможно да смени, да сменят категориите, защото има някой път просто така се случва, че тия световни рекорди нямат подобрение с 20, 30, 40 години и се сменят. Както и българи, много българи са правили световни рекорди, които в момента не важат тия световни рекорди, защото сменени категориите. От 82 категория става 85, от 85 става 81 и сменят категориите, вече световния рекорд става световен стандарт. Някой минава този световен стандарт и това вече се води световен рекорд и вече пак отново се надскачва. Уникално, това е уникално. Добре, ти как виждаш нещата, за какво би направил ти от тук нататък, за да вкараш повече хора при вас? Имам предвид да накараме малките да тренират. Като за мен цяло... е късно, първо, че съм 2 метра, второ, че е късно, но много ми се иска младите, които седат по цял ден на телефоните, да ходят да тренират в твоите зали, цяло... да въобще ти да си такива примери като мен, като другите спортисти, защото имаме и други спортисти, имаме в много спорта, имаме изявени спортисти. Това е абсолютно достатъчно. Това е за децата, примерно ти в залата, да дойде някой изявен спортист в залата под този спорт. Ти знаеш, децата направо са на върха на щастието. Те го виждат и аз ще бъда такъв. Виж, аз знам за какво говориш, защото аз тренирах баскетбол. Аз тренирах като... За едно Леброн Джеймс да влезе в залата. Бях като тебе. Сутрин ставах, само това ми беше, сутрешна тренировка. През деня ходих на училище, докато бях на училище и през цялото време дори в училище се мисли как ще тренирам вечерта. Да. И това ми беше години наред, сутрин вечер. Ходихме олимпиади, балкански, европейски и така нататък, винаги бяхме първи. Да. И мене живота ми беше по-удобни обувки, специални топки, гащи, ходих пред блока, дриблиране, да, скачане. Знам тук какво означава това. Така се прави спорт, действително, така се прави спорт. Искам малките да го видят това. Много е важно, защото аз знам какво ти е в главата на тебе да излезеш пред публика, да се докажеш на света и това его, за което ти говори, че ти е било огромно, то все още ти е огромно. Обаче ти имаш много яко спортно его, което се храни от успехите, защото да, ти знаеш, че твоите успехи, които ти се храниш с тях, те зареждат другите. Да. И то това е гениална енергия, която ти носиш със себе си. Защото ти помпаш от всички и ни връщаш на нас. Да. Слежаш ли се? Ти знаеш, че ти си кефиме, отиваш, убиваш ги, където и да отиваш. Това ги наистина, това нещо, когато и го има... И зареждаш нас. И това нещо, получава... когато го има, това е направо нещо, което не мога да го вземеш с каквото и друго да е било. А ние, България го има това нещо. Нашата държава го има това нещо. Да подкрепят спортистите си, да подкрепят това, което правят. Да се радват за чуждия успех, защото знаят, че те показват народа, защото България наистина е много кадърен народ. Ние в България има примерно 3-4 спортни училища. Тия 3-4 спортни училища правят световни шампиони, правят европейски шампиони, правят олимпийски шампиони с държава, която има 100 спортни училища в нея, разбираш? Също с традиции в спорта, държави. И ние... Аз също съм го казал това, че ние сме от най-великите. И ние имаме традиции в спорта. Другите държави също имат сериозни традиции в спорта. Обаче, тук се показва вече кой е по-кадърен. Ми българите сме си кадърни хора. Абсолютно е така, абсолютно е така.
Направо, аз само като си говоря с тебе и ми се ходи да дигам тежко в мен, честно ти казвам. Еми, наистина мотивиращо е. Какво може да направим предимно сега за Олимпиадата? Има ли как по някакъв начин България да те съпортне? Нека държава ти се опраща там с тях. Ние като народ, твоите фенове, може ли да направим нещо? Като народ, аз това, което ми доставя удоволствие, като виждам хората как ми се радват, е сега примерно в коментари, на постове, на BTV, на Нова телевизия. Като се качи един пост и като има отдолу 10 000 коментара, обичаме го това момче. И аз ви обичам. Това е уникално. Да. Ама за Олимпиадата може ли какво? В смисъл, може да кажем примерно колкото се може повече хора, които имат възможност да отидат на тази Олимпиада. Да опъна знамена там. В смисъл, какво може да направим за да ти... Абсолютно. Да, и то наистина ще има доста българи на Олимпиадата. Ще има наистина голяма агитка от България ще има на тази Олимпиадата. За мен ще ми се сгрее сърцето в Париж да излизам, да дигам и да има българи и юнаци. И ще го има, наистина ще го има. Там какво се гони сега? Какво трябва да стане за да... На Олимпиадата ли? На Олимпиадата гоним златото ние. Гоним златото и... А как се изчислява кила, категории, категорията, кой ще участва? Като моята категория до 89 кг, ти за тази категория 4 години трябва да ходиш на определени състезания, за да можеш ти постоянно да подлежиш на допинг контрол. Защото нашия спорт, нали, имаше навиците с допинга. Това не е тайна за никой. Да, обаче, кажи сега, разкажи ми. Защото всичките приятели вика, той се зоби на луд, има 12 вида зоб, той има нови зобове, стари зобове. Нови зобове, кажи стари сега. Зобове, има и нови лаборатории, като има нови зобове и се фаща абсолютно всичко на тия. Даже е така книга дебела са забранени субстанции, не можеш дори не можеш да взимаш някои от лекарствата, които са за грипове. Разбираш? Защото, примерно, в някой има псевдоефедрин, се хваща на допинг контрол, норофен. Тоест, ти трябва да кажеш, взимам такова, ето, защото ми беше, бях болен, това не, съм го взел. Не, дори да го кажеш това нещо, те няма как да знаят. Трябва да не го взимаш, като се разболееш, четеш на листовката плътно какво има и това е положението. И взимаш на задето ги няма. Неща, капки за нос също, повечето има псевдоефедрин, хваща се на допинг контрол, не можеш да ги взимаш. Значи ти казваш пред всички, че не зобиш. Не зоба, абсолютно, доказано. Много проби ми взимат тази година, около 20 проби пак са ми взели. Въпреки че и бях контузен, нямах много състезания тази година. Пробите си върват ръка за ръка, а пък и също показателно е, че един спортист не зоби, когато участва на всички състезания. Защото той на състезанията, значи зоби, не зоби, той на състезанието трябва да е чист. А като имаш примерно днес тази година, аз хем бях контузен, имам 10 състезания тази година. Еми, по едно състезание на месец да ги сложиш, кога се назобиш. Кога се назобиш, да. А какво е смисъл добавки? Магнези, протеини? Абсолютно, добавките там са задължителни. БЦА, МЦА, каквото се сети. Всякакви неща, БЦА, магнези, неща, които засилват собственото производство на тестостерон, неща, които те възстановяват, защото аз наистина изтеждам тялото си на макс. Каквото мога да взема от това тяло, го взимам, то ме мрази сигурно. А тялото, ти си шефа на тялото, да. Така че то не може да те мрази. Да, ти, каквото му кажеш тук, това се случва. Добре, искаш да кажеш, че ти изглеждаш като мръсна машина така по този начин, заради това, че диваш по 20 тона на ден. Именно, а не, защото да. Някой вика, той е в газа, в именно, да. Пък и тя химията като цяло се използва за възстановяване. Тя химията не застава да дигаш штанги вместо тебе, защото много казват за штангистите ни едно времешните, защото там, нали, фаща ни с допинг, имало случай, където фаща целият национален отбор. Еми не, това се използва за по-добро възстановяване, защото починалия мускул е по-силен. А пък ти днес, като се разбиеш от тренировка, мускулът ти утре на другия ден не е починал, разбираш. А пък с химията то ти възстановява мускулите по-бързо и всеки ден си все едно си почивал. И си също време си натренираш, защото ние преди състезания почиваме около между 2 и 3 дни. И ти в този момент хем си натрениран, хем мускулът ти е отпочинал и е готов да се раздаде вече на макс. И този момент се търси от тялото. Аз още няколко въпроса ще ти дам и да ходим към приключване. Ме е много интересно. Тебе те храни, егото ти се храни и ти като характер се храниш от тренировките и от успеха. Да. А какво най-ново те натъжава или те прави щастлив друго, звен тази част от живота ти? Има ли нещо, което ти контролира емоциите, като махнем спорта от твоя живот? Значи аз като цяло гледам емоциите малко на една страна. Спорта също... емоциите трябва малко да ги дадеш настрани, защото емоциите наистина могат да ти изиграят, особено като си по-емоционален, емоциите те правят неадекватен. Като реагираш по-остро на една ситуация, мога да направиш нещо, което не би го направил, примерно. И
могат да ме натъжат много неща. Примерно загубата на треньора ми също. Наистина бориш се, аз също съм нормално момче, имам си житейски проблеми и така нататък. Просто гледаш да ги преодоляваш и да продължаваш напред. Добре, аз ги питам тук, последните гости ги питах и тях, ще питам и тебе, какво да направим, за да спрат всички да карат надрусани? Всички са надрусани. Защо толкова модерно всички да са наркотици на балони и те балони и те балони навсякъде? Карат коли, дишат балони, пият, определено, балони, карат. Определено го има този проблем в България, обаче... Аз искам да те сложа на плакати София, тебе, бате, и да кажа, ето това момче трябва да сте. Ами спорта, спорта, значи като всеки се научи да бъде спортист, защото тия неща не върват ръка за ръка с спорта, разбираш? Не, ти на другия ден, примерно като си бил днеска, само дори да не пиеш, да не друсиш, да, само да идеш на дискотека, седиш там цяла нощ и на другия ден си на парцал. Да. На другия ден те боли всичко, като спортуваш, особено така като мене, не става. Ти си обезводнен си от алкохола. Ма, абсолютно. Ти не пиеш алкохол? Ми не пия алкохол, абсолютно, нито алкохол, нито каквото иде, то с такъв начин на живот не може да си го позволиш, не ти е приятно на другия ден. Ти на другия ден трябва да направиш 8 часа штанга. Дали никой не те пита дали си пиян бил вчера, дали какво си правил. Ти на другия ден имаш да направиш това, това, това и отиваш и го правиш. Както ти си имаш твоите задължения днеска, така моите задължения са тренировките. Каква ти е мисията на тебе за твоя живот? Мисията за мен ми е точно сега да стана олимпийски шампион, защото така това ми е едно обещание към починалия ми треньор, което аз смятам да спазя. И за мен е също така, аз ако не го направя това нещо, гарантирам, че все едно нищо не съм направил в моята спортна кариера. На мен това винаги ми е било целта и това аз нещо не го ли направя, все едно нищо не съм направил, бъди сигурен, че давам всичко, за да стигна до там. Ти имаш всичко друго освен това, да, като титли. Да. Добре, ама това означава, че като станеш първи на олимпийските, после ще ти е по-спокойно. Не означава това. Означава, че... Искаш просто всичко до когато, да, значи, до когато аз се чувствам добре и са... На мен това ми харесва този начин на живота спортист. До когато мога, ще живея като спортист, ще бъда спортист, ще нося медали. Колко медала имаш? Много, не знам. Много медали. Една стара цяла се пълни. Купи, мупи, всичко. Аз даже по принцип имам в моя апартамент е пълно с медали. На баба ми и дядо ми апартамент там е пълно с медали, купи. На майка ми жилището и там е пълно с... Насякъде в семейството ми, където идиш, има медали и купи. Ние и някои от братата ми също са спортисти и те носме навсякъде, дарма дам с медали и купи, мога да се замерим. Това е много добре. Да. А ти някой ден можеш да събереш част от тях, да ги дадеш на някаква зала, на штангистите? Ами да, аз го правя. Знам, е, сега, съм... например, на Федерацията по штанги има така всяка година прави. Награждава най-добър штангист на годината и една купа, тя е така купа, много голяма, много красива купа. С един штангист отгоре на купата. И аз отивам и я ставя в моя клуб в залата Червен бряг. То не аз, защото аз не можах да присъствам. Треньора ми, сегашният ми треньор Павел Христов, отида и оставя в залата ми, те децата се залепят за купата, отиват, дига штангата и се въртат по купата и гледат. Ама това е много силна мотивация. Много силна мотивация. Много яко. Имаш ли нещо да кажеш така на хората? На хората пожелавам, понеже сега са празници, да бъдат здрави, да бъдат с семействата си, да бъдат щастливи и да спортуват. Най-важното. Брат, много ти благодаря. И на мен също ми беше много приятно. Успех във всичко. Всичко добро ти желая на теб. Благодаря ти.